Бум на новородени от началото на годината в Монтана. Акушерките се налага да търсят допълнителни легла, защото не стигат за всички бебета. Колко са родените за тази година? Има ли тенденция за повишаване на раждаемостта в Северозапада? Всичко това ще ни каже сега Биляна Борисова. Биляна, здравей! Здравейте, ние се намираме в отделението по неонатология на Монтанската болница. Тук сега е тихо, всички бебета са много добри, нахранени, но преди минути присъствахме на изписването на някой от тях, на раждането на друго бебенце, така че вижте и чуйте част от атмосферата и след това се връщаме отново тук. Да, първо на детенци ни. Как се казва? Кристианчо. Как се решихте да имате всъщност? Паснахме си двамата като хора и си решихме просто, че си ни е време да си имаме наши си бебчи. Вие вълнувате ли се? Ами да, няма как да не се вълнуваш. Как се чувствате да държите сина си в ръцете сега за първи път? Ами, в смисъл, няма как да се опише чувството. Чувството е прекрасно. Повече хора да имат деца и... Да, пожелавам. Сега ще помагате ли? Естествено, разбира се. Момиченце. Всичко наред? Да. Сълзи на хората видяхме при изписването и при раждането на бащата и на бабата. А с доктор Антоанета Блажева ще си говорим сега от неонатологичното отделение в Монтанската болница. Вчера ми казахте дъжд от бебета, вълна от бебета. Какво се случва тук? Да, за нашия капацитет е доста голям брой от новородени бебета, от началото на годината. Повече са от миналата година за същия период. Около 50 за момента, защото продължават да се раждат. Миналата година, януари месец, също имаше много голям брой новородени. Разбира се, не всички са така безпроблемни. Тук около мен, виждате, в ковьозите имаме бебенца, на които се налага да провеждаме лечение. Имаме и преведено от друго лечебно заведение. Имаме наистина много работа, което ни поставя под стрес, за да не пропуснем нещо. За съжаление, обаче това не са само бебета от област Монтана. Не са всичките с адрес Монтанска област. Те са от Видин, от Враца, желаящи да родят при нас. Чули само хубави неща за нас. И по-близичко им е като разстояние. Така че ние приемаме всички, които искат да родят, защото няма как. Това е спешно състояние. На всички гледаме да обърнем внимание и да получат адекватно лечение, ако се налага. Какво обаче говори статистиката за миналата година? Има ли достатъчно родени, всъщност спрямо минали години и въобще колко са бебета? Като цяло, както и в цялата страна, е намаляла раждаемостта. При нас само 20 по-малко са родени, 726 за миналата година, като недоносените са 11,7%. Което така се задържа процента. Около 12 до 13 сме стигали, така че не са намалели недоносените. Имаме 11 броя близнаци, имаме доста новородени, които са с инфекции, следствие на нелекувани майки с инфекции, бременни. Имаме и доста на непълнолетни и малолетни майки. 7% са родените от такива под 18 годишна възраст и под 16 години са 26, което не е добре за, знаете. Няколко имена да ни кажете любопитни, които са ви направили впечатление през годината? Често през миналата година имаше Крисия, Александра, Изабела. Ние си харесахме няколко, които са Сладун, Яко, Лъчезара, които са наистина слънчеви и хубави имена. Така, дано да продължи тази тенденция и за тази година, въобще за цялата година тук в Монтанската болница, за повече бебета родени, живи и здрави. И не само в Монтанската болница, в цялата страна повече бебета да има тази година. Благодарим ти, Биляна, за това включване. Уважаеми зрители, това е финала на твоя ден.